Защитена местност Дебелеца. Природата е едно от най-ценните богатства на Смядово и околностите му. Тя храни земята, пречиства въздуха и създава картини, чиято красота остава в душата на всеки, който я е докоснал с очите си, вдъхнал е аромата й и е повървял по живописните й пътеки. Не може да стигнете до Смядово и да не продължите още малко на юг, където в околностите на село Веселиново се намира местността Дебелеца. В нея, на площ от почти 30 хектара, се простира вековна гора от бук и габър. Тя е колкото стара, толкова и вечно млада, с разшумените корони на дърветата си, зелени през пролета и лятото, златни и огнени през есента. През 2006 година, с заповед на Министерството на околната среда и водите, Дебелеца е обявен за защитена местност с цел да се съхрани и опази 130-годишната гора с намиращите се в нея естествени находища на мъжка и женска папрат, волски език, бодлив и подезичен залист. Освен че са редки, тези растения се използват и като лек за различни болести. Волският език е многогодишна тревиста папрат, без стъбло, с сърцевидни листа и късо плътно коренище. Лечебните му свойства помагат при проблеми с черния дроб и далака, пречиства белите дробове и е изпитано средство против кашлица. Мъжката и женската папрат също имат своите приложения в медицината. Бодливият залист, наричан още самодивски чемшир, пък е много ефективен за оздравяването на кръвоносната система и съединителните тъкани в организма. Този вечно зелен храст с височина от 30 до 60 см се отглежда предимно в Индия и Африка, а Дебелеца е една от малкото местности у нас, където това растение се среща в естествена среда. Негова разновидност е и подезичният залист, познат като миши трън. Той помага при артритни възпаления и метаболитни нарушения. Бодливият и подезичният залист са рядко срещани видове и събирането им е забранено. За да се съхрани животът и биологичното разнообразие на това уникално природно място, в Дебелеца са забранени следните дейности: ловуването, паленето на огън и лагеруването, проучването и добивът на полезни изкопаеми, пашата на домашни животни и всички други дейности на човека, които могат да доведат до увреждане и унищожаване на защитените растителни видове. За да остане ония мирис на младост, който усетен веднъж не може да бъде забравен.